Какво е отвъдното? Кои са духовните ни връзки? Как срещаме кармичните си връзки? Какво е информационният канал? Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Благодаря ви, че днес отново сте с мен. Благодаря на всички, които коментират моите видеа. Благодаря ви за въпросите, които ми изпращате. Благодаря ви сърдечно, че следвате моя канал и сте в контакт с мен. Много от вас задават въпроси, които са свързани с отвъдното и с това как душите преминават този преход от земята към отвъдното, както и какво се случва след това. Днешното видео е посветено на тази тема. Темата на днешното видео е гробището, място за среща между два свята. Всички вие знаете, че когато в нашия живот настъпи това тежко събитие в лицето на смъртта, ние просто сме като изтръгнати от корена си. Когато губим близки, когато губим приятели, когато губим хора, с които ние сме били през този си земен живот, ние се усещаме зле. Непрекъснато в главата ни се нарежда въпроса: има ли нещо отвъд? Ще видим ли тази душа отново един ден, ако се върнем в отвъдното? Много от вас се питат има ли го отвъдното и какво се случва след смъртта на хората с техните души. В поредицата от видеа, които аз направих във връзка с тази тема, вие знаете, че отвъдното съществува. И вие знаете, че душите отиват в отвъдното. Разбира се, всяка по различен начин, но за съжаление, мъката за нас живите, останали тук на земята, е много голяма. И винаги ние търсим начин да се свържем с душите на нашите починали близки. И тези начини в много от видеята аз разказах какви са. Във всеки народ има различни традиции, които са посветени на мъртвите. В нашия народ също съществуват такива традиции. Например, ходенето на гробища. Когато човек отива на гробища, той носи различни неща за ядене и за пиене, но той носи със себе си вътре в душата си и в сърцето си спомените за този човек, когото е изгубил, или спомените за тези хора, които вече са преминали в отвъдното, но ние ги носим в душата и в сърцето си като част от нашия земен живот. И когато отиваме на гробища, ние искаме по някакъв начин да дадем енергия на тези души, които са преминали в отвъдното, да им кажем, че те са означавали нещо много важно за нас. Да им изпратим любов, която сме изпитвали към тях и която любов искаме сега в това им съществувание като души да ги подкрепи. Гробищата са мястото, където всеки от нас отива и прави своята вътрешна равносметка. Какъв е бил животът му до момента? Какви хора е срещнал в живота си? И как някои от тези хора вече са преминали в отвъдното? Тази равносметка, която всеки от нас прави, е важна и тя е свързана с неговото личностно осъзнаване и усъвършенстване. Защото, идвайки тук на земята като души, въплатени в човешко тяло, ние имаме определени задачки, които трябва да извършим, но не винаги ние успяваме или ние успяваме с помощта на много от тези хора, които са били рамо до рамо до нас в този ни земен живот, които са ни бутали в посоката, образно казано, които са ни подали ръка в тежък момент, които са ни помогнали да се осъзнаем и да разберем, че нашият човешки живот е само низ от прераждания, че нашият човешки живот
е едно училище, в което ние учим определени уроци, че нашият човешки живот е залог за следващите нечовешки животи в друго време и на друго място. Идвайки на гробищата, носейки всичко онова, което нашите близки са обичали, ние се обръщаме към тях понякога безсловесно, т.е. на ум, а понякога като назоваваме имената им, като се вглеждаме в лицата им, на снимките, на паметниците, но във всички случаи като си спомняме за тях. Много пъти, когато хората отиват на гробища, те имат чувството, че техните починали близки са там и че те ги очакват. По онова, което съм изследвала, аз мога да ви кажа, че вие не си въобразявате. Гробищата са мястото за срещи между два свята, между отвъдното и между земята. Душите на починалите слизат по време на големи празници, каквито са задушниците, когато всички хора отиват на гробища и се спомнят с любов за тях. Душите на починалите са там, даже когато не е празник, но когато близките на тази душа са отишли до гробищата, за да го споменат, за Бог да прости, за да му занесат нещата, които е обичал, за да си спомнят за него. Как се получава така, че душите на починалите отиват до гробищата? Вие знаете, че ние сме взаимно свързани. Връзката с душите на нашите починали е на ниво душа. Тоест, те могат да ни изпращат послания, те могат да се появяват в сънищата ни, те могат да изпращат чувства към нас или те могат да изпращат напомняние, че ето идва тяхната годишнина от смъртта или че идва техният рожден ден и ние сме призвани да направим нещо за тези души. Но тази връзка между душите на починалите и нас самите е да я нарека така телепатична, все едно ние задаваме въпрос и получаваме отговор. Все едно ние отиваме там, носим нещата за душата на починалия и ние имаме чувството, че тази душа е там, че тя ги получава тези неща. Защо ние имаме такова чувство? Аз ви обясних в много от видеята, че когато ние раздаваме неща за Бог да прости, душите наистина ги получават. Те нямат нужда от тези материални неща. Те нямат нужда от неща за ядене и за пиене, но те имат нужда от тази прекрасна енергия на любов, която ние им изпращаме чрез тези неща. И това е прекрасно, защото душите им се насищат по този начин с енергията на любов, която ние им изпращаме. Идвайки на среща в гробищата с нас, те получават действително тази енергия на любов от нас. Понякога душите са на разстояние, т.е. те не са плътно до нас, когато ние сме на гробища. Но въпреки всичко, има честота, на която те получават тази енергия, която ние им изпращаме. В повечето случаи, когато съм разглеждала подобни срещи, отивайки нали, на гробищата, мога да ви кажа, че аз съм виждала там много души на починали, които са дошли буквално тълпа. В началото, когато започнах да правя видеа, аз ви разказвах за моята прабаба, която не ми е кръвна роднина, но която имаше способности подобни на моите. И когато за първи път аз я видях след смъртта и това бяха много години след това, поне 20 години след нейната смърт, аз бях потресена, че тя е жива, както тя ми обясни, че само тялото ѝ е починало. И когато тя ме помоли да отида на следващата задушница до Угърчин, това е градчето, където съм родена, и аз отидох на гробища, заедно с моите близки, аз бях потресена от онова, което видях. Аз я видях нея, излязла пред гробищата, заедно с всичките наши починали роднини. И
Те бяха толкова щастливи, когато ни видяха, защото ние носехме различни неща за ядене, за пиене, носехме цветя. И тя поведе тази тълпа към гробовете. И ние отидохме до всеки един гроб и ние нарекохме неща за Бог да прости за всеки. Не мога да ви опиша каква радост изпитваха тези души. За мен това бе едно страхотно преживяване. За първи път аз действително повярвах, че след смъртта тялото е мъртво, но душите в някаква степен са живи. Те са живи на ниво душа. И че те могат да се появяват, стига ние да имаме сетива да ги видим, че те могат да ни нашепват послания, стига ние да можем да ги чуем, че те са винаги около нас в моменти на беда, в моменти, в които имаме нужда от помощ, в моменти, в които имаме нужда от подкрепа. И от тогава, когато отивам на гробища, аз винаги знам и виждам кои души са там и кои души са на разстояние, т.е. те са в отвъдното, но все едно те виждат всичко онова, което се случва. Аз съм сигурна, че при повечето от вас е така. Ако вие сте повярвали в тези неща, сетивата ви започват да се отварят и вие усещате кога вашите близки са там. Защо гробищата са място на срещи между два свята? Защото по този начин отвъдното и земята се срещат, но те се срещат на ниво душа. Защото всички ние сме хора, но в нас трепти Божията искра. Всички ние сме част от Бога на ниво душа. И нашата душа се среща с другите души по този начин, когато душите на починалите идват на гробищата. Какво би трябвало да правим в такива моменти? Важното е да мислим с любов за всичките тези хора, които вече са преминали в отвъдното, чието тела са умрели, но чието души съществуват и с които ние можем да общуваме на ниво душа и които ние един ден ще видим, когато се върнем в отвъдното. Всичкото онова, което ние усещаме на ниво душа, нямайте съмнение, че е действително. Аз съм разговаряла с много хора, които казват: аз отидох на гробища, раздадох неща за Бог да прости на моя близък и аз сякаш го видях. Не, вие не си въобразявате. Понякога душите могат да се материализират за секунди или най-много за минута. Аз говорих в едно от предишните видеа за тези неща. Душите искат да ви дадат знаци, че те съществуват, че тя ги има. Те искат да ви дадат тези знаци, за да не изпитвате страх. Да не си мислите, че ето, вие умирате и след смъртта няма нищо. Те искат да ви покажат, че вие не сте сами. И че във всеки един момент, когато някой от нас си тръгне към отвъдното, там ще го чакат души, които го обичат. Това са души на хора, с които той е бил в предишен живот. Или това са души на хора, с които той е бил в едно семейство или в една среда. Аз имам много случаи, при които малко преди смъртта на хора, които си тръгват от живота, те започват да виждат своите починали близки. Те започват да виждат родителите си. Те започват да виждат починалите си деца. Те започват да виждат партньорите, които са преминали вече в отвъдното. И те се успокояват. И в момента, в който те се успокояват, на лицето им се появява една усмивка. И аз съм сигурна, че много от вас, когато са виждали починалите си близки, са забелязвали една благост на лицето, една усмивка на устата и просто сякаш душата на този човек, виждайки неща, които са невидими с очите, но виждайки ги в момента, в който тя тръгва към отвъдното и знае, че те съществуват, е усетила тази любов, усетила е тази благост,
Усетила е, че не бива да се страхува. По тази причина, когато имате близки, които са на прага на смъртта, трябва да им говорите, че не е страшно. Аз много харесвам една мисъл на писателя Георги Господинов, че в смъртта всеки е сам, но някой трябва да го държи за ръката, докато стигне до вратата. Това е много важно. Много от вас ми писаха, че са изгубили свои много близки хора и че са били до последния момент на смъртта им с тях. И те споделиха, че са усетили точно това, че все едно някой е дошъл да ги посрещне. Дошли са близки, които да ги хванат за ръка и да ги заведат до отвъдното, т.е. да им помогнат да преминат през тази врата на смъртта, защото смъртта не е истинска смърт. Смъртта е врата, през която нашата душа преминава, за да се върне отново в отвъдното. Тя има път да върви, тя има своите посрещачи, тя има много души, които я обичат. И тя мисли с тъга за всички нас, които оставаме тук на земята, но отворила вътрешните си сетива на ниво душа. Тази душа вече знае, че смърт няма, че един ден, когато нашият земен живот приключи, ние ще бъдем отново заедно и ние ще споделяме на ниво душа. Какво бихте могли да направите още, когато ходите на гробища? Много от починалите нямат вече свои близки. По стечение на обстоятелствата е станало така, че живите им близки вече са умрели. Няма кой да се спомня за тях. Няма кой да подава неща за Бог да прости. В началото на гробищата и в края на гробищата винаги има местенца, където можете да прелеете, да оставите неща за ядене, за пиене или цветя, за Бог да прости и да кажете да се намери на всички онези, които се надяват. Бог да прости всички, които се надяват. Това е най-малкото, което ние можем да направим за тези души, за да не се усещат забравени, защото за една душа, отишла в отвъдното, най-тежкото е да бъде забравена. Най-тежкото е никой да не си спомня за нея. Най-тежкото е някой да я обезличи, все едно тя не е съществувала. И вие знаете, че даже когато имате хора, ваши близки, които са постъпили нечестно, некоректно към вас, които са ви предали, които са ви причинили дискомфорт, които са били изпълнени с омраза и понякога вие не искате да си спомняте за тези хора, простете им. Направете този акт на прошка, махнете с ръка и кажете, толкова е могъл човекът, това е направил, но това не е било от неговата душа, това е било от неговото човешко съществувание, от неговата човешка личност. Махнете с ръка и му простете. Бог го съди за онова, което е направил там горе в отвъдното, защото възмездието не идва от Бог. Възмездието идва от самите нас. Ние сами си го причиняваме на базата на онова, което сме направили. Но ние като човешки същества можем да бъдем толерантни. Можем да кажем, да, прощавам ти за всичкото лошо, за онова зло, което ти ми направи. Нека Бог да те съди. В такъв смисъл. Така че, ако имате такива хора, които са били недоброжелателни към вас, простете им. Когато отивате на гробища, прелейте ги. Кажете, Бог да те прости и Бог да те съди за делата ти. Аз ти прощавам. Подавайте някакви неща, кажете да му се намери. Макар, че не е заслужил, нали, аз му прощавам, да му се намери, за Бог да прости. По този начин, вие се осъзнавате, вашата душа се издига на ново ниво. Вие сте вече друга вибрация, когато сте простили.
И когато сте осъзнали, че човешките действия на някого не винаги са свързани с действията на неговата душа, защото ние слизаме на земята с затворено съзнание, защото понякога ние не помним какъв е нашият път, такъв какъвто е определен горе в отвъдното. Понякога ние не знаем как да постъпим, понякога ние правим грешки. И едва в край на живота си, когато сме изправени пред равносметка, ние осъзнаваме някои неща. А някои от хората осъзнават тези неща едва когато се приберат в отвъдното, когато тялото им е умряло, когато душата е напуснала това човешко тяло и е отишла в отвъдното и там се гледа филмът на нейния живот. Тогава тя съжалява. Тогава тя разбира каква вреда е нанесла на близките си. Тогава тя осъзнава, че не е постъпила правилно, но вече е късно. И може би в един от следващите й животи тя ще може да поправи тези грешки. Стига да ги е осъзнала и стига да има желание да се прероди отново с същите онези души, с които е била, и да поправи тези грешки. Аз съм имала много срещи с души на починали, които са страдали от зависимости. Например, с алкохолици, с наркомани, с хора, които са издевателствали чисто физически върху своите близки. Не мога да ви опиша какво разказват тези души. Те плачат буквално, те съжаляват, те са тъжни, те искат прошка от своите близки. Дали техните близки им прощават? Не винаги. Защото когато човек е понесъл такова издевателство, такава мъка и такава болка, той не може просто изведнъж да прости. Прошката е процес. Прошката е свързана с вътрешно преподреждане на всеки от нас, с вътрешно осъзнаване, с правене на дистанция от този човек, който ви е наранил, с влизане в неговите обувки, образно казано, и с осъзнаване на това, че тези зависимости вероятно са били болест. Тоест, човекът е бил зъл и лош, защото е бил болен, а не защото ви е мразил. Но пак казвам, това е дълъг процес и не всеки от нас може да го направи в този си земен живот. Трябва много време, трябва осъзнаване, трябва едно честно разглеждане на събитията, през които човек е минал до този момент. Въпреки това, независимо, че хората, които са в отвъдното, са ни наранили, ние можем да им простим. Защото Бог е онзи, който казва накрая кой какво получава за делата си. Не случайно хората се познават по онова, което са извършили. Нали, Библията казва, по делата им ще ги познаете. Но в нашия човешки живот ние се разпознаваме не само по делата, но и по мислите си. Когато ние мислим отрицателно за някого, нашата мисъл го стига. Тоест, ние трябва не само да правим добро, ние трябва да мислим добро. И ние трябва да приемаме нещата в живота такива, каквито са. Защото в този живот ние сме дошли да научим уроци. Ние сме дошли да бъдем на училище. Това е земното училище, за което аз разказах в едно от видеята си. Ние сме дошли да вървим по пътя си, да падаме, да ставаме, но да продължаваме. Защото в този път, който е изпълнен с много прекрасни, но и с много тежки моменти, нашата душа се възвисява. Нашата душа овладява тялото и го изпълва с една божествена енергия. Нашата душа го овладява до такава степен, че го кара да мисли добро и да прави добро. И по този начин човек се обединява с другите души, които са заели човешки тела. Човек изгражда една общност тук на земята, която не е само
на ниво човешка личност, която е на ниво душа. И това са тези хора, които са духовно осъзнати. Тези хора, които са разбрали, че не могат да се противят на злото, което им е заложено в живота, защото то е дадено. Те трябва да го приемат, за да могат да го преодолеят. Защото приемайки злото, те се борят с него и те го побеждават. Тоест, те намират начини на друго ниво да му противодействат. В нашия живот има много трудности, през които ние преминаваме, но има и много прекрасни моменти, които ние носим в душата и в сърцето си. И един ден, когато си тръгнем от живота, ние ще отнесем със себе си всичките тези прекрасни моменти. И един ден, когато се върнем в отвъдното, ние от време на време ще се връщаме по време на празници, по време на техните посещения на гробищата и ние ще сме щастливи, че сме били част от това семейство или от тази среда, в която сме израснали, или във връзка с тези хора, с които ние сме живяли заедно. И ние ще сме щастливи, че по някакъв начин нашите близки ни усещат. Те знаят, че нас ни има там някъде в отвъдното. И те знаят, че един ден ние ще се срещнем отново. Затова, когато отивате на задушниците, на гробища, когато имате годишнини от смъртта на вашите починали близки, отивайте с радост, защото това е наистина среща между два свята, между отвъдното и земята, защото вие сте тук долу на земята, а те са там горе в отвъдното, но все едно има канал, образно казано, по който вие се виждате и се разбирате. Онова, което вие раздавате за тях, светва горе при тях като на една електронна маса. Думите, които вие изпращате, чувствата, които проявявате към тях, те ги получават под формата на една прекрасна енергия на любов. Те знаят, че не са забравени, защото вие ги помните с душата и с сърцето си. Те знаят, че един ден вие ще бъдете заедно с тях. Един ден, когато дойде вашият ред, вие да си тръгнете от този живот и да се приберете в отвъдното. Те знаят, че кръговратът на земята ще продължи, докато душите идват във всеки един човешки живот и се прераждат тук на земята. Защото те учат уроци. Те учат уроци не само във връзка с трудностите, които имат. Те учат уроци за добрина, за човещина, за грижа, за милост, за обич. Те учат уроци как да дават любов, защото нашата душа е част от Бога. Във всеки от нас трепти Божията искра, всеки от нас е уникален и неповторим като личност, но всеки от нас е дошъл чрез душата си да даде любов на всички онези, които са около него и да получи любов. И ако всички ние като души се обединим и даваме любов и се получава обмен на любов помежду ни, този свят ще стане едно прекрасно място за живеене. Хората ще станат по-добри и по-човечни. А този вечен кръговрат с преражданията на душите ни ще продължи да съществува. Аз ви благодаря от сърце, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващите видеа. Довиждане!